Слушай купона, хайде всички кучки, горе на пилона. Аз съм Йоро, тук отново забивам, с микрофон съм, не спирам да рапирам. Готова ли си, бейби, да бъде с мен? Отиваме в нас и всичко е наред. Аз зная, че искаш да го правим и няма как тази вечер те забравим. Правим това, което ни харесва, завърти се, подопето да те плесна. Искам да те видя по кожен салон. Вече си готова, ти си бомбон, с устата си като прахоскокачка. Готова ли си, бейби, за твоята крачка? Лягам на леглото, ти си върху мен, с влажни устни пак целуваш ме. Не мога да повярвам колко си добра, в леглото си полия, нямаш граница. Нагоре, надолу, не спираш, поудяваш. Знаеш ли, скъпа, с мен се взривяваш. Не искаш ти да свърши тази вечер, искаш да съм с теб. Знаеш, че съм печен, не знаеш, скъпа, мислите ти в главата, но познавам добре на жените номерата. Жените номерата, жените номерата. Септемврийски контеси, Лилияни и Таня, уникални принцеси. Ива и Лили с крак 1,20 м. Какво ти стана, брато? Аре, осъзнай се, има какво да похваля. Нашият град, красиви мадами танцуват в такт. Мой плакат стои на стената и този бит ще ти откачи главата. Не спирам да мисля, аз за жени, мечтата ми е да го правя с три. Да ги намажда с мед и сметана, ще те спукам от секс, където те хвана. Кучката те дразни, надопия, после отзад опания, на капака на колата, на тревата на стола, на масата в кухнята или в кола. Да ти направи два тумпета, скъпа поленка с кларинета. Това е истината, нека знаят всички. Не мога да отказвам на готини пички, ученички, студентки, абитурентки, стари чанти наточени, аплодисменти. Обичат да играят на играта, скри колбаса скъпа между краката. Хората говорят, аз не мога да съм мил. Да, това е хип-хоп, това е моят стил. С този хит рапирам и мачкам, римите не са от мета, мозъка ми плашка. Поет от класа, стаж 10 години. Кажи нещо, хайде настигни ме. Тръгнал той, с мен да се сравняваш, ще ти трябва 100 години. Йоро никога не пада, никога не пада.